Какие? Страшно, ари? Ама когато скачеш, не дей скачи на ти, брат. Като отвгатиш чупиш, скачи на така на крака скачи. Idemo veći. Mo veći su prorasli. Да, кумка дяр. Ама трябва да се засилкала, Трябва да се свика мангал. Смотан. Виж, оптигата са разбили. Е, сега труд, ако не прави, са това. Ало, Юко засилка на хати. Стой пирсе, Сега засилка ти стой казва. пирсе. Ти се засукали? Аз не искам.